салата, пиле 3 пъти креп сюзет. Да, шеф! Вия, Да. остави палчинките, ела тука. Искам бързо. Идвам. Искам да сумираш Да. поръчките обратно. Всичките ризота, всичките салати, всичките креп сюзет, всичките телешки скопини. Добре. Улеснете си работата. Мисли Да, лидерски. Да, Ако шеф. искате да няма номинации. Няма да има. Правя точно това, което ми каза шеф. Салата с пиле имаме 10 пъти. 10 пъти, ай 10 салати. Стоя и броя всички поръчки от 4-те маси. 1, 2, 4, 5. Креп сюзет имаме 5 пъти. Колко? 5 пъти. Добре, ще ги правя. 4 пъти имаме телешки сколпини. Окей, добре. Салатимбапка, салата. Да чакай малко, ето така не става. Правят са пауза, че те са ясно. Скалиди имаме един път. Нали запомнихте, момчета? Отивам Ще да ти правя пак да спираш, пълшинки. искам да не спираш да повтаряш поръчките. Да повтарям. От първата поръчка. Лидия, просто повтаряй, не спирай да повтаряш марките. От теб зависи механизацията в кухнята, ти си отпред. И отивам да Какво правя ти креп трябва? сюзет. Малко бульон тук да се Дай сложи. обратно. 2 минути.